Здравейте хора, днес ще ви покажа как да си направите стол в Майнкрафт. Вие можете да използвате каквото си искате дърво, но аз реших да използвам розово. Правите ето тези неща, които започнах аз. Повтаряте го същото, което направих аз, и след това трябва да имате такава дупка. Слизате, ако ви се е развалило, както на мен стана този път, вземате си дървото и го правите наново. Така, пак пада и слагате ето така стълба. Вземате лост и правите ето това. Вече дали ще си слагате табели или не, аз искам да си сложа табели. Слагате табелите. Ето така. Запълвате дупката и готово. Готов е столът. Надявам се да съм ви бил полезен. Ако ви бях полезен, лайк, сабскрайб. Бай-бай!